Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Министър, господин Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Използвам възможността при обсъждане на бюджет 2020 в частта приходи да изоблича изречени неистини от тази трибуна от министъра на финансите господин Горанов. Той манипулира залата, а чрез представянето на конкретните данни пред нас, народните представители и цялата общественост. Изнасяйки данни за държавния бюджет. Но какво сочи поисканата справка от БНБ по отношение на данни за целия бюджет по консолидираната фискална програма? За бюджет 2016 година приети прогнозни приходи 33 милиарда и 17 милиона. Според отчета на БНБ, след приключване на годината, 33 милиарда 955 милиона. Близо милиард повече приходи. За 2017 година гласувани приходи 32 милиарда 827 милиона. По отчета на БНБ след приключване на годината 35 милиарда 317 милиона. В повече 2 милиарда и половина. За 2018 година прогноза е гласувана от Народно събрание по предложение на Министерски съвет 38 милиарда 213 милиона. Според отчета на БНБ 39 милиарда 651 милиона. Повече от милиард и 400 милиона. Очаквани в повече приходи за 2019 година над 2 милиарда. Защо са занижени приходите при предложението за гласуване на бюджет? Въпрос с много отговори, за да се отчете преизпълнение. За да има буфер, според изявлението на господин Горанов, по така предложения бюджет за 2020 година, ако наистина опасенията, че предстоят неблагополучия в икономиката, и той разяснява, че ако има спад на икономическия растеж с 3%, то в края на годината този дефицит да е в рамките на 3%. Чии указания изпълнява министър Горанов? Има ли някои съмнения, че това са указанията на този, който го е предложил да бъде министър на финансите, а именно на министър-председателя Бойко Борисов? Защо Бойко Борисов възлага на министър Горанов да бъдат гласувани занижени приходи за всички бюджети, които изготвя Владислав Горанов? За да се застрахова от евентуална рецесия, от евентуална криза, каква, в която хипотеза сме сега, за следващата година. Само че от 2016 година по справката от БНБ, от днес, показва, че това е практика. Тази практика дава основание на всички от управляващото мнозинство да игнорират човекът, този, който се нуждае от подкрепа на държавата по отношение на социални придобивки, по отношение на подкрепа при отглеждане на деца или при повече средства за възрастните хора. Манифестирането с увеличени доходи за 2020 година всъщност е догонване на тези 44% от средноевропейските, колкото са и за 2019 година. Разберете, уважаеми дами и господа народни представители, увеличението на доходите е отново два пъти, повече от два пъти по-малко, отколкото средноевропейските. Къде ни нарежда това? В солидарна Европа.
преценете Вие. Благодаря, уважаеми господин Янков.